В това видео ще разгледаме една от многото функции на митохондрията, а именно получаването на енергия. В това отношение митохондрията, процеса на получаване на енергия от митохондрията е много подобен на процеса на получаване на енергия от огъня. Затова нека да разгледаме първо огъня. На входа си огъня получава органичен материал като дървета, сухи дървета, листа, треви, хартия и кислород, големи количества кислород. И като в резултат на бурния процес на горене се получава въглероден диоксид, водни пари, светлина и много количество топлина. Процесът вътре в митохондриите е по-различен. Процесът на горене на органичните материали в митохондриите е по-различен, но резултатът е същия. С същите входни органични материали, въглехидрати, мазнини и протеини, митохондрията и кислород, митохондрията ги изгаря напълно до въглероден диоксид и вода и в резултат се получава голямо количество енергия. Реакциите на горенето при огъня и при митохондриите на молекулярно ниво са едни и същи. На входа и на изхода, като брой молекули, които влизат и брой молекули, които излизат, но в митохондриите процесът е много по-контролиран и бавен и затова енергията се получава много по-продължително време. Докато при огъня процесът е много по-хаотичен и понякога се получават и други съединения, не както изчистено са показани тук в видеото. С това презентацията завършва и въпреки, че горенето в огъня и горенето в митохондриите са различни по природа, на входа и на изхода си и двете получават едни и същи вещества и произвеждат едни и същи резултатни вещества.